Защото си заслужава да бъде опозната, защото е много малко позната от света и от Европа. И ми се струва, че е дошло време, крайно време е човек да дойде и да види, да я разгадае. На пръв поглед София не е много ясна. Няма ясни знаци. Човек трябва да се гмурне, за да види нейния чар, нейния аромат.